Представете си, само на 16 години българин печели Уимбълдън и US Open в един сезон. Това не е мечта. Това се случва сега. Иван Иванов. Името споменаващо се от българи и фенове на тениса по целия свят, които започват да шепнат с уважение. На Уимбълдън Джуниор тази година Иван Иванов спечели титлата срещу Ронит Карки без никакви проблеми. Няколко седмици по-късно той направи исторически финал на US Open Junior. Иван срещу Александър Василев и победа с много оспорван финал. Двамата българи изнесоха невероятен матч. Така, Иван стана само третият тенисист през този век, който печели Уимбълдън и US Open момчета-юноши в един сезон. Той е възпитаник на Рафа Надал Академията, където се формират млади надежди. На международната сцена Иванов вече е номер 1 в ITF Junior класирането. Това е не просто талант, а дисциплина. Успява да се справи през напрежението на големите финали.